Може да си направим глупари после. Какво си написал там, бе? Що съм писал добър вечер? Здравейте! Това добра идея, между другото. Защото да после на монтажа някакси. Да. Здравейте! Те? Забравя си името! Шего! Добре, дай да кажа второ. Не. Кратък обзор на последните 20 Не, аз това трябва да го кажа. Аз трябва да го кажа. Ти. Аз. Да. Ималетата не са това, което бяха. Преминаваме към терористичен акт, който е организиран от жрица на телефонните измами от Търговище. От Търговище какви измами? Твърдица телефонни обаждания. Най-горещата новина – терористичен акт, организиран от... Еде? Аде? На езика му вече. Твърдица. Това така, кой е клипър? Вчера ми беше на езика да ме беше питал. Тега. Добре. Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с новините с главно на канал. Нали аз това трябваше да го кажа. Ами трябваше аутокю да има. Също за Соша Муктин. Yes. Поне ще има материал за смех. Работи, не? Значи, че микрофон има ни башка за лук. Няма тебе да свети ли? Може да свети ли зелено? Не. Свети курма. Това дете са хвърли. Но може да покиваме. Нещо за слепи. Айди! Бакалон! Аз кой бях? Пепи Обещански. Аз сме сериозни. Аз те бога съм сериозни. 3, 2... Чакай, правил 10. 6. 9. Така. Новите на канал 6-9. Здравейте! Аз съм Боби Хранилов, а вие сте с централната емисия новини на канал 69. А сега кратък обзор на... Сгодно, забравя. А? Забравя новини сгодно. Здравейте, драги зрители! Майка. Бащата да ражда. А сега кратък обзор на събитията от последните 2 десетилетия с моя колега Пепи Хранилов. Обещански! Аутокюто. Имаме си аутокюто. Сме някакви трухари като колеги. Аз бях Пепи Обещански. А аз бях Боби Хранилов. До скоро. Снощи съм се изпеняла, много съм гореща. Надрави го, напрачи го, ела ми на среща. Надрави го, напрачи го. Какво правиш, бе?